Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Need for Speed Payback. Преди да започна искам да благодаря на ZoneBG за страхотната игра и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове в техния сайт, именно промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Мале, какво става бе? Какви са тия? Outside the city, it's just sky as far as the eye can see. Leak 73. Freedom happens at 100 miles an hour and 10 feet in the air. Окей. Започваме Лига 73. Здрасти, приятелче! What do we have here? Две Субарута. Fresh meat. Fresh meat. Той е пък. I know who you are. You're Hash Tiger's drifting buddy. You here to take a tiger selfie, Mac? Screw that. I'm an off-road racer, same as you. No, better. Prove it. Beat my racers, then we talk. Хайде де. I bite back. Оле-де. Елате ми тука, ще ми викат fresh meat. Абей. Абей. Сега ще ви скъсам. О, чойтвате. Окей. Леле, ама бутат? Това не е честно, ей! Аз пък ще мина напряко. Хи-хи-хи-хи. Всеки чиква тук. Така че, не ме интересува. Оп, кола! Дейм, не я видях. Заблях се. Има голям залог върху мен, колко голям и аз не знам, ама... Не искам да го губя, защото не съм от най-богатите. А ми трябват пари. Като за първо състезание в пустинята, за сега добре върви. Колко още чекпоинта? Мале, 2 км! Пичове, това ще бъде доста откачено състезание. И ми харесва. Само дето той пич зад мен не ме кефи, че ме следи. Изчезвай! Така, малко го дръпнах. Разкарай се! Гирбокс! Ще събера малко нитро и ще го активирам когато е нужно, защото сега съм набрал доста висока скорост. Като свалим. О, то остат малко! Дай газ, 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 газ! Петстоти метра! Ето го и финиша! Уху! Финиш лайн! Event completed! Хайде! Така. Ето тази! Бум! Супер! Направо го слагам. Важното е, че минахме мисията. Отвори ни се втора. Започваме и още едно интересно нещо, което пък е на пътя, а не е оффроуд. Сега ще видим за какво става дума. Ла Катрина! Добре, Graveyard Shift се казва. Сега е време да запалим гумите на голфа ми. Join V, same difference. Name's Tyler Morgan. Morgan, huh? Never heard of you. Та говори като вещица. I'll do way more than that. Голфа майка. Time to dance with Dad. Оу, това не ми харесва. Тия ще играят по-долу сигурно. Хайде голфче! Да ги скъсаме! Ти останаха в историята. Мале,
Golf Bar. Gotta keep it up. Opa, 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 opa. О, Томено, стига! Не! Говче, дай газ! Колко ще ми остават? А, малко, окей. Okay. На финиша съм. Ето го и него. Еми, газ за дупка! Уу! Отново първо място. Направих няколко грешки и се усетих, ама какво да направя. Важното е, че завърших на първо място. О, този път спечелих и залога. А така. Повече кинти. И вдигнахме левел 3. Сега, коя да си изберат? Тази посредата. О, да! Супер! Направо го заменям. Гледайте, гледайте само с колко ще ми скочи. 13 конски сили, топ спида ми се вдига и... Да, много яко. Така, така, така. Какво имаме тук? Вуала! Да започваме! Та, пак само това повтаря. Ла Катарина ли, каква беше? Света. Сега ще ги скъсам. 8 човека и аз съм 8. Малдат е първи. Приятелче, та позиция е моя, нали знаеш? Ох, тунели, мразя ви. А така. Набрах скорост. Олеле, това движение ме дразни. Супер. Първи съм за сега. Нека си запазя първото място до края. Най-добре ще е. Ама тоя трафик нещо не ми харесва. Точно там ли трябваше да си? Добре, че ме спална на добро място. Затова мразя трафика. Вижте какво прави, мизери. Как да го взема на тоя завой, като отсреща има коли? Олеле, полиция. Лошо. Само да не погне мен. Гони си там, който си гониш. Ей, приятел! С тебе няма да се разберем обаче. Опа, вече съм първи. Гадо дупка. Той влезе в... Това? В другиято не отсреща, дето е на срещното движение. Тук нямаше нужда от дрифт, така че... Ааа! Гледай го какво върши тоя и... А, май се удари в това. Ха-ха! Всъщност не си се май. Но аз минах по попрекия път. Ай, той е зад мен, бе. А, гадина такава. Разкари се. Малко дрифче. И ето го финиша! Уу! Отново първи! А, така. Въпреки, че оная кола ме блокна и ме респауна, това ме забави, но... О! Ако бях приел оная оферта, щях да спечеля сега, ама нищо. 14 000 са си доста. Сега какво ще ми се падне? Да видим... ECU. Окей, слагаме го и ще вдигне мъничко, но все пак ще го вдигне. Бум! Вече минахме две, остава третото. Пичове, аз до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден.
Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!